Здравейте! На 16 май в Столична библиотека се проведе инициатива «Четенето е модерно». Гости на събитието бяха ученици от три столични училища – Ломоносов, Джонатан Асов и професионална гимназия по текстил и моден дизайн. Разделени по екипи, учениците сътвориха сюжети на книги и споделиха любими автори, научиха любопитни факти за българската литература и оцениха значението на книгата като източник на знания – средство за забавление и възможност за разгръщане на творческия потенциал. Инициативата бе в чест на Деня на българската просвета и култура и на славянската писменост 24 май. Повече за атмосферата на събитието вижте в следващите кадри. Методистът Мария Галчева проведе с участниците своеобразен кастинг на книги, който показа, че определящ фактор за избор на четиво е неговото съдържание. Участниците бяха предизвикани сами да създадат концепция за книга, акцентирайки на определени елементи – заглавие, жанр, дизайн на корица, начални изречения и анотация. Трите екипа, включващи по един ученик от всяко училище, приеха ентусиазирано предизвикателството, сътвориха постери, иллюстриращи оригинални сюжети и оформления и ги представиха емоционално пред аудиторията. Учениците имаха възможност да разгледат реновираната зала на сектор «Краезнание и книжовно наследство», където началникът на сектора Анна Анастасова разказа любопитни факти за класиците на българската литература – Иван Вазов, Пейо Яворов и други. Всички участници в събитието получиха безплатни читателски карти за Столична библиотека. Аз съм Несела Четков от СПГ Джонатан Асов. Аз съм Нела Пеша Валентина Константинова от Ломоносов. Добре, и представете вашата концепция. Значи, това е книга, която обяснява човека, т.е. неговия характер и колко един дребен човек реално е много по-голям, отколкото всеки друг. Е, това е за мен тази. Значи, да. Моите. Тук реално почваме с един наглед най-скучен човечец. Хората ще кажат, че това прилича на шинел, но не е така. Какво го различава, може би? Факта, че си прилича по това, че е малкият човек, който му се случва нещо ново, не е само това. Това пак се остава онзи малък човек. Няма нов шинел, няма нещо ново в живота му. Той продължава своя обикновен живот. Просто ние виждаме колко един обикновен живот не е толкова обикновен, колкото ние го мислим. Тук показва човешката същност и колко е различна всяка и по колко различни гледни точки може да се види тя. Това разказва нашата книга. Пианата наша, много приятно. Така, аз съм Диана от професионална гимназия по текстил и моден. Така, а ти си? Аз съм Диана Стефанова и съм от Ломоносов. От Ломоносов. Добре, и представете вашата концепция за книга. Ами, много време мислихме какво да има и решихме, че едно момиче на име Джени е моделка и заминава за Франция, за седмицата на модата. Обаче в този полет е заедно с брат си и най-добрата си приятелка. И по път самолета пада и се пада на един общо, защото никой не знае, че съществува и никой не знае това е. И на път Джейми разбъне мечтата си за най-голямо нещастие, нали? Двама души откриват любовта, т.е. брати и най-брат и братка се влюбват. Така, това е вашата корица. Да. Добре. А какво пише там на съситния текст? Не го виждаме. Любопрът презеби. Полето? Полето се казва любов на френски, понеже съм минала за Франция. Да. Много от професионална гимназия по текстил и моден дизайн. Здравейте, аз съм Ивайло Аврамов от СПГ Джонатан Асов. Здравейте, аз съм Мира Николова от Ломоносов. И това е нашата книга. Наша измислена книга. И това е нейната корица. Безвестното убийство. В нея се разказва за един човек на име Георги, той е главният герой, който се опитва да разкрие някои тайни, които са пазени доста отдавна и се опитва да разкрие двойното убийство в хотел Eagle.
Може и другите да са ключите най-ясно. Това е нашата корица. Тези листа изобразяват петзвездното убийство, въпреки че са сърчица. Тук има капки от кръв. Нека да се пресвам, че са звезди. Да. И това е нашите. Да. Значи, имате ангажимантия на писта, за да мога да я прочета. Оговоре. Работим по това. Добре. Е, това тук е началото, което измислихме за нашата книга. Сега колко е хубаво, не знам. Има начало. И това е в нашата книга. Ако искате да разберете какво се случва на там, закупете в книжарната Хеликон. Цена около 14,50. Не е скъпа и се е позволил. На учениците може да предложи информация за столицата във всички аспекти. Обществен, културен живот, икономика, най-вече история и забележителностите на София. Разполагаме и с база данни, която е над 130 000 записа на статии от периодичния печат, от сборници. Също така могат да се видят и карти, пощенски картички. Така че учениците, които се интересуват от историята на София и от града си, са добре дошли в библиотеката. Освен това, в частта книжовно наследство могат да се запознаят с история на книгата, с редки и ценни издания, които се съхраняват в библиотеката. Знаем, че тук се провеждат много мероприятия, но към кое бихте ни насочили? Към уроците по родолюбие, които ние провеждаме. По заявка учениците ни дават тема, която ги интересува, свързана пак с история на София, с история на книгопечатането, с библиографии, с живота и дейността на различни личности. Ние подготвяме урока и ги провеждаме тук. Но разбира се, могат да посетят и всички мероприятия, които библиотеката провежда. Това са срещи с писатели, поети, концерти, изложби. Богата е програмата и може да задоволи всякакви вкусове. Заедно с колегите от училищните библиотеки правим различни събития за ученици. Идеята е да се стимулира детското четене и учениците да погледнат на книгата по един друг различен начин. Така че всичко, което вие желаете да направите за книгата в нашата библиотека, може да го направите. Добре сте ни дошли. В драмата през цялото време си под напрежение и много ти игра във вниманието. През цялото време се заинтригуван от информацията, която четеш и искаш да прочетеш книгата до край. Докато в комедията това е в моменти, в които се чувстваш зле и искаш да се разнообразиш. И тя много ти помага. Кога успяваш да намираш време за четене? Всеки ден чета, но когато има книга, която искам да прочета, не правя абсолютно нищо друго, освен да я чета. Това беше от нас. Вие бяхте с мен, Венцислава Коцева от 9-ти Г клас.